Чудесата на природата могат да удивят и най-скептичния наблюдател. И не е нужно да проникнем в древните гори на Амазонка, да преборим съдовете на Антарктида или да бродим под изпепеляващото слънце в Сахара, за да ги открием. Можем просто да отскочим до Бургас и красивите езера край него, за да се върнем близо 30 милиона години назад във времето. От тогава датират най-старите вкаменелости, на вид, чийто наследник като нищо може да прелети тук над главите ни в морския град. Размахът на крилете му може да достигне до 3 метра, а самата птица – до 15 килограма. Има 3 стомаха и специални въздушни мехури в скелета и под кожата, които му позволяват да плава добре във водата. Но най-забележителното във външния му вид е огромния клюн и прилежащата му кожена торба. Негово величество – пеликанът. Всъщност, у нас се срещат два вида пеликани – розовият и кадроглавият. Розовият за последно гнездеше в началото на този век, в малки колонии в езерото Сребърна. Сега се смята за изчезнал и само преминава през страната ни. Кадроглавият пеликан гнезди. Традиционно в езерото Сребърна, но в последни години, благодарение на работата на природозащитни организации и в блатото Пещчина, Мъртво блато, Калимок, а скоро надяваме се и в Бургаските езера. Кадроглавият пеликан дължи името си на разкошната прическа, която трябва да признаем му придава доста бунтарски вид. Той е рибоядна птица. Обича дребни и средни на големина риби и на ден може да похапне около килограм. В района на Бургас следва интригуващ график. През нощта почива в сигурното Атанасовско езеро. Ето защо ние построихме големи дървени платформи за стлани с тръстика, на които да се чувства сигурно и уютно през нощта. Сутрин пък прелита до езерото Вая, където се храни. Данни за присъствието на вида край Бургас има още от началото на миналия век, макар и оскъдни. Но от тогава насам много се е променило. Градът се е разраснал, появила се рафинерията, все повече туристи посещават околността, пътища фрагментират влажните зони, а електропроводите представляват опасност за прелитащите птици. Днес кадроглавият пеликан е включен в Червената книга на България и Световния червен списък. Но опазването на вида е лесно. Трябва само всички хора да видят красотата на величествения му полет и да осъзнаят колко важен е той за природата и за нас. Кадроглавият пеликан се намира високо в хранителната верига. А това го прави видим индикатор за проблеми в екосистемата. Замърсяването на водните басейни или пресушаването им, унищожаването на тръстиката, която използва за прикритие, безпокойството, свърхриболова, са все фактори, които могат да повлияят негативно на популациите от пеликани и дори да ги прогонят. От друга страна, съхраняването на влажните зони, запазването на кътчета, недостъпни за човека, обезопасяването на електропроводите, контролирания риболов, могат да направят присъствието на тези достолепни гиганти фосилно. През годините и ние от Българска фондация Биоразнообразие и колегите от Българско дружество за защита на птиците сме осъществявали различни проекти за опазване и популяризиране на пеликаните и на влажните зони край Бургас. Но за да можем да продължим нашата работа и в бъдеще, имаме нужда и от вашата подкрепа. Пеликанът е един от символите на Бургас. Нека го запазим за дълго в езерата и небето на града.